Той, защото само то е женско. Камера, бе? Да. Сварки! Там е за мотора, бе, като караме. И прави много хубав клип. Чивка малко. Липхер. Абе, Бруно, виж го Бруно какво прави. Тя си играе с... О, миналия път колко смяхме. Миналия път само така си играха. Да, ама той това... Вас казва, че това ми е играта.